И здравейте, днеска почваме да играем нова поредия. Нова поредица. Ще играем... За кого аз, бе? Добре, ще играем Among Us. Нека да ви хареса. Аз съм това. Къде имам таскове? Окей. Типа млъкни, бе! Брат ми е по-безполезен от мен. Аре, приса, бе! Файнале. Така. Къде още имам? Здрасти, Алекс. Пак ли си импостър, ей? Пак ли ще ме куцнеш? Брат ми вика, че някой е импостър. Олеле, защо? О, мъга. Ники! Ники! Какво? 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 Единия е лев, но... Кой гласува за мене? Кой гласува за мене? Кой гласува? Наистина. Ай, гати хората. Айде, чао от мене. Намери, че ми тасове са по-горе. Аз ще отида да поправя. Алекс, ти имаш ли роля за вентване? А коя карта направи? Коя карта си направи? Ей, човек! Аз ходя за Лео попляси. Няма ли малко таска? Чакай, аз бях сложил 2 лонг таска, 3 шорта. Две от всичко има. Аз съм въгъла, нимат... Почвам! Къде са ми таските? Свайп карта, може би. Да. Къде се това е тук? Айде да си ходи. О, не, температури. Следвай го, следвай. Здрасти, Цецо. Преди си тасовете, до часота. Ами, значи... Ама, трябва и друго. Трябва Лео да намали тебе вижен, защото виждам повече от импостерите. Файнале го направих този таск. И кой е затворил тук? Тук мога да видим другите хора. За кого затварят ти офиса, Здрасти. Кой пуска комс? Кой то? Имаш... Айде. Леве, Кай! Добре. Къде беше тялото? Няма смяла. А, ето как е умрял, бре. Добре. Така. Не, Бред левна в началото. А, те, така, викам си, може... Лили! Мене. Лили! Чакай. Окей. Ти къде беше? Цецо, къде е? Чакай, тихо си. Май Цецо беше на камера. Брат ми е толкова сглух. Къде си бил? На communication. Леле, брат ми е много глух. Лели. Абе не, Данито, бе. Така, бе. И ние там се видяхме с и от Дани, да. Така, а преди комс къде беше? Той е вент, да. Това къде беше? Communication. Communications. Там не съм бил. Преди да запусти communication. Това е направим пак. Как мълчи? Вон! Да, Той така като се освобожда. преди да запусти communication, къде беше? Буквално, аз извиках. Помощ, леле! Някъде под сторидж. Брат ми е глух. И аз бях отишъл отгоре дясно, нали, под сторидж. Лео е.
Аз бях и на ракетата и отидах под сторидж, да отида на communications. Преди communications бях отишъл от горе дясно на електрика, бях отишъл до ракетата горе дясно. Отидах надолу до сториджа, където от дясно сториджа, обиколих го, отидах до communications. Буквално аз викам, леле, брат ми не чува, брат ми е глух, може би. Така, от тази гледна точка, че да не беше целият рум подвен, гледа го на камера, от тази гледна точка, че да не беше през цялото време... Ай, гласувайте. О, файнали! Файнали, файнали. Файнали! Може да бърка ключа. Най-после. Лео прекалено Не видим буквално, беше момент фантом. Фантом не беше? Той беше фантом, аз бях вайпър. О, значи Viper Аз ги спарям. Ай, да си ходя от тях, че много ми надуха главата. Лели. Въпрос. Как работи? Как работи, какво? Леле, ако някой ме уби. Какво не знаеш? И аз тебе не те знам, ама... Шипам се хора. Тук и добре. О, но! О, но! О, но! О, но! Умиргам си тука. Живея. Ай, давай по-бързо, е. Здрасти. Махай се от мене. Махай се! Помощ! Не. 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 Мразя те! Какво? Просто най-близкия. Ами, Лео технически най-близкият човек си. Брат ми, как лъже? Как лъже? Лео, ти си най-близкият човек в цялото. Дай да те Аз съм бъркан. Не можах да разбера за какво. Я, was ist das? Was ist das? Ja, was ist das? Was ist das? Ебате гангстери. Да, гангстър под прикритие. Добър ден. Ja, was ist das? Was ist das? Ja, was ist das? Сме 4 човека. Ja, за да питаш. Такъв дъбъл хюмор. Нека може да Чакай, денката ли? Айде, айде. Денката ли? Малко. Айде! Душата ми е освободена! Душата ми е освободена! Знаеш, Лео. Душата ми е освободена! Да се знае ли, да се знае, ти ще знаеш! Лео, буквално не така те обиква си никога причината. Защо бе? Дай, леко, къде ще има тикът? Аз казах да не в началото. Даже си нямах и на идея кой къде. Аре бе. Вие май там се правите. Ти мен гониш, какво значи Крисмас бе? Момченци, не Другия е Крис. Ама тогава бяха тъмно изгаснали лампите и... Хлебче е далеч от Сергей. Здрасти.
Здрасти, мъртви. Айде, Не е Цецо. Хора, не е Цецо. Мъртви, не е Цецо. Аз, например. Крисен Вайпер! Дай, първо трябва да го интервюирам. Айде, долу. Ето е ласка. Лайзен. Няма ли да видя? Имаше много варианти. Май не си играл за честно. Да ти се бутон. Искам за Крис. Yes! О, файнале! Имаме едно предложение. Айде да не се съквате по трима. Не, без мисъл. Ето те станат. Без мисъл, ще го направи. Да, особено аз като реших да убия Лео без никого. Да, ама не как да игра сам. Да, така е. Алекс, каква са детектива? Я ме обясни, защото не съм позорен. Да, как работи? И до тук ще бъде това видео. Довиждане. Чао!